Здравейте на всички! В днешното видео ще ви покажа как може да теглим безплатни приложения и игри, такива, които ги има в App Store и такива, които ги няма, които се водят твикнати или хакнати приложения. Първото нещо, което трябва да направим е да изтеглим Tutu App, като линк ще посна долу в описанието, за да ви улесня. Влизаме в сайта, в линка, който ще ви посна долу. Натискаме Download Now. Бърках. И изчакваме да ни зареди прозореца. Ето заради ни ето този прозорец. Така трябва да ви се появи на вас. И натискаме Install. Сега изчакваме. Докато приложението се инсталира, ще изтеглим и другото. Като за другото приложение влизате в appvalley.vip. Линк също ще посна долу в описанието. И натискаме на Install AppValley. Пак не излезе подобен прозорец. Натискаме Install. И сега изчакваме приложенията да се инсталират. След като приложенията вече се инсталираха, виждате, не дава да ги отворим. Излиза ни, че приложението не е тръснато, нали, един вид Apple му няма доверие и затова не може да го отворим. На другото Tutu App ми излезе същото. За да може да ги отворим, трябва да влезем в Settings, след което в General. Отдолу се намираме Profiles и Device Management. Натискаме го. И намираме Nari Group Corporation. Натискаме Trust Nari Group Corporation. Тук ни излиза един предупредителен прозорец, на който също даваме Trust. И виждате вече и двете приложения ни се отварят. Сега ще ви покажа първо в AppValley. Имах и едно друго видео за него, като веднага ни излезе реклама. Като това приложение може да теглите безплатно игри и програми, които ги има платени в App Store. Единствено в Tweaked Plus Apps, нали, може да не влизате, ако не знаете, нали, какво представляват тези апове, защото може да се прецакате телефона. Ще направя клипове специално и за тези приложения тук, които са в Tweaked Apps. Сега, когато вече сме влезли в приложението, долу виждате имаме категории Today, Games, Apps и Updates, като в Today ще ни излизат най-новите приложения, които са качени тук. В Games виждате ни излизат всякакви игри, в Apps всякакви приложения и в Updates ни излизат също такива приложения, които наскоро са качени. И имаме още една подкатегория Search, където може да се търсим приложения. Игрите, които може да изтеглите, имаме Tweaked Games. На Tweaked Games са игри, които по някакъв начин са хакнати. Примерно на Angry Birds 2 може да имате безкрайно много парички или нещо такова. Имаме също GTA, която е твикната. Най-вероятно и там са добавени безкрайно много монети. Имаме Super Mario с включени всички нива, Subway Surfers, който също е твикнат, и различни други игри. И другата ни категория в игри са Paid Other Games. Като натиснем на CEO, натискаме, ни излизат пък игрите, които ги има в App Store. Като тук не са туикнати, просто може да ги изтеглим безплатно, без да минаваме през App Store и да заплащаме таксата. Ето сега аз се опитвам да изтегля тази игра, Getting Over It. Тя между другото е много яка. Не знам дали сте играли. Има всякакви други, има също и тук има GTA. Имаше Minecraft някъде. Има доста известни игри, както и Monument Valley, които струват доста в App Store, а от тук можете да си ги изтеглите напълно безплатно. На Apps пък виждате Tweaked Apps, ви казах, ако не разбирате, нали, принцип от iPhone, не ги пипайте, за да не спрецакате телефона. Това са различни видове хакнати приложения и така нататък, които наистина може да променят по някакъв начин телефона ви. Нас ни интересуват Paid Other Game и Other Apps. Натискаме се отново на CEO и виждате, тук има всякакви приложения, които ги има в App Store, платени, но тук може да си ги изтеглим напълно безплатно. И сега примерно, кое да се избера. Има различни. Има Geekbench 4, между другото, с което може да справите много добър Geekbench на телефона, или всеки апдейт може да го проверявате дали е променил бързината на телефона ви, дали телефона ви е станал по-бърз или по-бавен. Има различни jailbreak-ове, за които също ви съветвам
да не ги инсталирате, ако не разбирате по принцип от iOS и iPhone. За тях ще направя съвсем отделно видео. А сега ще сваля Filmic Pro, понеже ми харесва да записвам клипове, да правя снимки. И приложенията, които тръгна да ги свалям, в момента виждате се свалят. Това е играта, а това е Filmic Pro. Готово, приложенията ми се изтеглиха. Ето е първо играта, Getting Over It. Както ви казах, тя е доста яка. Много нашумя напоследък в Twitter, различни ютубъри и стримъри започнаха да играят и да я стримват. Изчакваме да зареди. И играта стръгва без проблем. Дори може... Сега ще направим качеството на хай. Имаме визуал, график, quality. Ще го направим на 60 фрейма за секунда. И може да започваме да играем. Като идеята на играта е да минете през този целият път, като човечето само е така същока се побутва. Наистина играта е много яка. Малко. Като цяло ще ви струши нервите тази игра. Аз я превъртях един път вече, но с много усилия. Добре, видяхме, че играта се тръгва нормално. Сега да видим приложението. Както ви казах, Filmic Pro се изтеглих. Само да го видя колко е в App Store, че последно не бях сигурен. Filmic Pro в момента струва 32 лева и 99 стинки в App Store, като иконката е абсолютно същата. Вижте снимките. Ние си изтеглихме абсолютно същото приложение. Искаме сега достъп до камерата, микрофона, както всяко нормално приложение за снимки и видеа. И приложението се работи без проблем. Имаме си абсолютно всяка една настройка на Filmic Pro. Между другото, това приложение е много добро, ако сте любители на смартфон фотографията и като цяло, нали, ви харесва да снимате видеоклипове със смартфона си. Има си всяка една опция. Общо взето, това е от Apps Valley. Стеглих си две приложения, които в момента са доста нашумели. Напълно безплатно. Сега влизаме в Tuto App. Тук има малко по-различни приложения. Да, в начало ще ви излезе това съобщение. Тук не излиза Nesto Install, като Nesto е приложение, което не прави VPN връзка. Един вид, нали, когато теглям приложението да не може да ни проследят. На мен сега това не ми трябва. Давам му Cancel и започваме да разглеждаме. Значи, отгоре имам първо Popular приложенията или приложенията, които са най-теглени. Тук много имаме туикнати приложения като Snapchat++ и други такива. Казах ви, нали, ако не разбирате по принцип от iPhone, от iOS и от приложенията, не теглете туикнатите приложения, ще направим отделно видео и за тях. И отдолу виждате има също доста безплатни игри, които ги има в App Store. Има също и приложения, които са платени в App Store. Ето го и Spotify++, който също може да се изтеглите от тук. Тук имаме малко по-различни приложения от Apps Valley, малко по-неизвестни, докато в Apps Valley се качват по-известните приложения. Сега ще изтеглим от тук нещо, само да си избера някоя игра. Айде ще пробваме с Minecraft Pocket Edition, а от приложенията долу от Apps ще се изтегля, няма да е Snapchat. А от приложенията тук ще се изтегля Film Story Pro. Като тук ми е изписал, че в App Store струва 25 долара, затова не съм сигурен, но теглим го. И виждате тук, когато цъкнах долу на менеджер, ми излиза в момента какво тегля. И приложенията също така, мога да ги намеря къде се теглят. Те са всъщност тук, първо ще се изтеглят в Tuto App, самите файлове на приложенията, след което ще ги инсталираме от менеджер. Сега изчакваме просто приложенията да се изтеглят, след което ще ги инсталираме. Добре, сега едно от приложенията ни се изтегли. И виждате, веднага ми излезе прозорец, който ми иска да му натисна инстал, за да започне самата инсталация на приложението. И Minecraft също се изтегля. Натискам инстал и на двете. И от менеджер, където са изтеглени самите файлове на приложенията, приложенията би трябвало да започнат, ето започнаха да се инсталират на телефона. Сега ще видим дали работят. От приложението се инсталира.
Film Story Pro. Добре, давам URL, махаме рекламата. И виждате, приложението напълно се работи. Настройките си работят. Може да записваме видеа и да ги обработваме. Да видим какво стана с Minecraft. Отваряме. И Minecraft също тръгна без особен проблем. Ще направим нов свят. Абсолютно всяко приложение се работи без проблем. Може да си играем. Общо взето, от тези две приложения TutuApp и AppValley може да изтеглите всякакви платени приложения и игри, които ги има в App Store, и такива, които са хакнати по някакъв начин, било то да ви добавят нива, които са платени, или монетки, които да събирате в играта. Като цяло може да изтеглите приложението, да го изпробвате, след което да се го закупите от официалният App Store, вече се бъркам. Като по този начин ще подкрепите и програмистите, които са направили приложението, а и винаги има възможност тези приложения, които теглите от тук, да имат някакъв бъг и по някое време самото приложение или игра да спре да работи, затова е най-добре просто да ги изпробвате и ако нещо ви хареса, да си го закупите официално от App Store. Това беше всичко за днес. Общо взето гледам да правя клиповете възможно най-кратки, да ви казвам само най-важните неща и такива, които не са толкова важни, да ги пропускаме. Всякакви въпроси може да ми задавате в Facebook, Instagram или долу в коментарите под видеото в YouTube. До следващото видео!